70 000 лева дела и кола. Аплодисменти. И ве проти, дами и господа,
Aplaudimenti! И никога пише Романе, Романе, Романе. Hold on a second.
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Пиче! Идем, се. Чек!
550, 600, 650, 700, 800, 500, 1000 лева. Живи и здрави! Thank you.
100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500. Дай ги лъкче. Thank you.
50 евро, 100 евро, 150 евро, 200 евро! Дай ни пулките! Чакай, бате!
чала от София опашил за Яна. Опашил за Яна от София в чала 200 лева. Най-ми хубав пиче на моя приятел.
пар. Албайкиров, Иван Шен, 50, 100, 150 лева, живи и здрави. Следващия. Изванка, 50, 100, 150, 200, жива и здрава. Следващия.
50, 100, 150, 200, 250, 300. Categoria.
Исусе да сте. Живи и здрави да сте. Обаче Ганчо, 50, 100, 150. Дай първо да видим това. Дай първо да видим това. Обаче Стоянис, 100, 150. Наскос. Наскос. Обаче Наскос, 50, 100. И Видиана, докато му стас, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200. Готови? И яки? Лилиана, добре, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200. Thank you.
100. 200. Пласениза и злата на Германа 50. 100. 150. Сана. 100 лева. Жива и здава. Има Магила. 100 лева. И Мариана. 100 лева. И Маша. 200 лева. И не са нова седец. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 160, 160, 180, 200 лева. Живи и здрави! Павел Павлов! 150! И 10 лева за мишеканството. Чуйте, кажи какво е стъпено, Павлов! Има поздрав, има поздрав. Тълнотески. Поздрави Мерцедес. Thank you.
Zino, no zino, na na avodi. O tato dela vod pare. O zino, no zino, na na avodi, avodi. O tato dela vod pare. O zino, no zino, na avodi, avodi. O tato dela vod pare. O zino, dela dela vozina, avodi, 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 avodi. Take
Мишка, за рекламата 100 лева. Жив и здрав. Опанцево 150 лева. Опаша, за рекламата 50 паунда газелина. Пожори 30 лева. Благодаря за Джори. 30. Аджу Хари, мала. Аджу Хари. Аджу Хари, мала. Аджу Хари, мала. Аджу Хари, мала. Аджу Хари, Нивена. Жива и здрава. Ади сега, кой ще бъде? Каналасен. Да. Живи и здрави. Юлия, околото на Ирландия, 150 лева. Живи и здрави! Омир от Айналбас, 100, 200, 300 лева. Живи и здрави!
of God, te movió. Hola, quiere chuyota, catar yo, que el canal, moca mi pe mangi pasa, cachillo, movoqui, cachillo. Живи здраво, брат. А къде? Шаба, айде! Да, не дадох супа на Вихо, Шаба. Шаба, не Шаба, порада се пъжам през три дена по две. Всичко, да. Точно. А къде да не дадох пъст? 100, 200, 220, 240, 260, 280, 300 лева, живи здраво. Дай ли глупчик? Али,
O Shakir da izlogar da Napur. 100. 200 лева. Живи и здрави. И има още. Булката и за младоженица. Едно колие с паричка за булката. И за зетия и мож. Ларец и с коле, да. Мужко. Браво! И получава една целувка. Thank you.
златото с 50, 100, 150, 200, 250, 300 лева. Чакам, до тук 300 лева, има и още. Ала, потърча. Какво трябва да му аз, това е стадна. Едно златно колие за булката. Една златна гривна. Билхан Мачев. Thank you.
поздравя цялото семейство. И так? Бенхава чечеки. Турско нещо. Турско нещо. Thank you.
Да се стреля. Айде първия. Ти пирдеш, Дима. Стой пири се. Ема да оганеш. Ема да оганеш, стой пири се. Мисля, ще дам сестро. И Мика, стой ми тодис. Пири се. Омаринец. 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 Ама сто да. Сто да. Омаринец. Пири се. Се го стояма ли? Мене ми роми. Сто. И Пепа до Димитрес. Сто. Уасенис. Дай златина. 20, 40, 60, 80, 100, 120. И си кой баш на пабарла така рафки, му да раз пухата. Се си начми да. Се си начми. Я ба ся малко. Златина и Байро, най-добро на такси. 100. Чакай, такси. Криси и Митко, 100. Иначе ще ви лега на вега. Ай, за мене! Елисавета! Карлос! Карлос и Мария! Елисавета! Елисавета! Вили и Киро! Киро и Вили, 150. Окушена е Митка, 20. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120. Има ли други?
стига да е вечерта вече.